На меден месец съм във Вегас и ми дойде. Нощ се чувствах мега зле и дори бях забравила да си сложа ролерите. Събудих се тази сутрин и осъзнах, че нямам прическа за днес, защото Дайсъна тук е с различен приемник. Сложих си ролерите веднага, обаче няма да им стигне един час да ми направят прическа, така че това, което ще направим днеска с вас е да обикаляме Вегас в този вид. Поне да имам прическа за до вечера. В крайна сметка, какво да ми пука? Тук има всякакви откачалки. Добре, айде, обличам се до после. В момента никой не ме гледа странно, защото съм с ролерите и аз самата не се чувствам странно. Сега ще хапнеме. Хапнахме и се запътихме към най-известния аутлет мол в Вегас. Дрехите в щатите са с уникални галещи, кожата, материи, хора, така че шопинга беше мъст за това пътуване. Там има нисък данък и е подходящо да се пазарува. Приключихме с шопинга и се прибрахме в нашия хотел да се оправяме. 4 след обяд е. Сложих ги в 8 сутринта. Май са минали 8 часа. Сега отиваме на шоу The Wizard of Oz и ще ви взема там за малко. Добре, айде. Отидохме на така известната сфера да гледаме магиосникът от Оз. Разходихме се с най-известните атракции на Вегас, фонтаните, хотелите и казината. Хора, ако имате възможност, направете Вегас веднъж в живота си, уверявам ви, че си заслужава. А на шоуто в сферата имаше невероятни ефекти, вятър, падащи листа, сняг. Наистина беше неописуемо преживяване. Уейвитата издържаха и на тези фактори. Ако сте забравили да си ги сложите на вечерта, няма нищо страшно да се разхождате с тях навсякъде през деня. Аз поне оцелях. Какво да ви кажа, спасиха ме и този път. Oh, you're the best friends anybody ever had.